свързано с отпадане на думата „осиновителка“. С предложението се цели след извършване на акта на осиновяването, осиновеният се поставя в правното положение на родно дете на осиновителя. Между осиновения и осиновителя възникват права и задължения като между роднини по произход, т.е. родител и дете. Родителските права и задължения преминават върху осиновителя. Това важи и за двете хипотези на осиновяването – пълно и непълно осиновяване, така както е посочено в член 101 и 102 от Семейния кодекс, т.е. в юридически смисъл осиновителя става родител. Аргументите на комисията да не подкрепи това предложение бяха свързани с факта, че може да възникне различно тълкуване и някой да помисли, че осиновителите и осиновителките респективно могат да отпаднат от системата на подпомагането. Втората точка, която предлагаме, е свързана с възможност помощта в натура да се предоставя изцяло или частично. С предложението се цели да се даде възможност на социалните работници да могат да определят обстоятелствата, при които помощите да се предоставят в натура, включително и да се предвиди възможност помощта в натура да бъде предоставена частично или за определен период от време. Предлага се възможност да се предлага диференциран подход в зависимост от конкретните потребности на подпомаганите лица и семействата, което ще гарантира, че не се накърнява интереса на детето. Следващото предложение, в член 2, ал. 6, точка 4 да отпадне, е свързано с предоставянето на помощта само в натура на непълнолетните майки. Това предложение е свързано с обстоятелството, че ограничаването на предоставянето на семейни помощи на непълнолетни майки само до помощи в натура нарушава принципа за спазване на най-добрия интерес на детето и нарушава директно правата на детето, които следва да бъдат поставени в центъра на съображението. Благодаря ви, уважаеми доктор Адемов. Реплики?